Има ли някой? Дай ни знак. Не. Не, спокойно, аз бях. Давай ти пак на Да, един. нормално си, значи не е страх. Човек да не се избързика. Айде да играем пак. на един. Да. Добре, аматьора. Вече не си интересен, заебе. Брат, не Да. бях аз. Добре. Добре. Те Айде, сме айде, ги чували да. вече. Ай. Какво стана? Стига сме играли тази игра и да пием по една бира. Какво става, брат? Добре ли си? Да. Добре, сами се идвам. Добре. Добре ли ще по-добре? Да. Айде. Goodbye. Още съм пил. Коста готов ли си за още едно парти? Колко парти толкова срано, бе? Как рано, бе? 5 часа след обяд, бе. Какво толкова много ли съм спал? Да, бе. Ай, да гърмим. Еми хубаво. За пиене козехте. Добре. Ай с теб да отим, пък вие направите пиците. И оправите малко. Добре. Да, вчера видяхме там. Да, бе. Много яко. Аре бе, какво стана? Арбе, къде останахте? Кой поприказвахме си малко. Ай, да почваме. Ще приказвате още много. Дайте пиенето. Но, те запашите ми дойдоха много добре ми живот. Не знам за вас. Ама всичко е добре. Ще го държа Аре, нали за купон дойдохте, ви само ядохте. може Айде ще я пребера тази шиня. Дете. Като ти разправям за вица за двата заека. Знаеш кой казал единия заек на другия заек? Точно до туалета не искаш да Ама чай, тук му съм на финала. До туалета ли отивате? Да. Може ли да дойда? Искате са. Май на теб ни бърза. Те само да те се държат пред вас. Споко. Да. Абе, ти са белязали, че тогава се държи по-странно от обичайните ниска. Сякаш да. Аз мисля, че само си измислям.
Леко. Добре ли са? Добре ли са? Аре бе. Ко Какво направихте? стана, бе? Всичка се. На тебе кой ти става, брат? Някакъв странец от вчера. Само вчера ли? Що е преди малко долу пред блока. И влезе в банята, после падна, като стана. То ще е от алкохола, нали те? Не съм пямен, ама! Какво че е тогава? Какво се случва? Добре, ще обясня всичко от самото начало. Всичко започна след тъпата игра. Видях кръв в отражението на огледалото днес, а нямаше никой като се обърне. На Марио му течеше кръв от главата и му се променяше гласа. А най-гадното... че видях тях двете в банята лигнали в кръв. Да не се ебаш пак. Не, човек, този път съм напълно сериозен. Не знам, аз се чуя да не го вярвам, а пък след те го виждам толкова притеснен. След сушката през малко и аз виж вярвам. Хора, предлагам да прочетем инструкциите на играта. Как не се сетихме вчера, бе? Така, играта има няколко прости правила. Правило номер 1. Винаги започнете играта, отивайки на слънцето. Правило номер 2. Задавайте вашите въпроси на духовете от играта. И най-важното правило, номер 3. Винаги при приключване на играта трябва да кажете довиждане, за да изчезнат всички духове от играта. Довиждане! Не бе, тапар, с триъгълника, бе. С триъгълника, бе. И сега какво ще правим? Май трябва да играем играта отново. Предлагам да отидем на слънцето. Първо. Чакай малко, тя играта не приключва, че да я започнем. Добре, а какво ще правим? Имам идея. Ядосани ли сте? Колко сте? Мисля, че толкова ми стига да отидем на довиждане. За да ни е скучно, предлагам да играем на играта. Марио сам да се размием. Оп! Готово. Име, ако искаш ми идеи. Предлагам да почнем. Има ли някой? Дай ни знак. Не, спокойно, аз бях. Хайде пак да играем. Да, добре съм. И сега идвам. О, тези две парчета много добре ми дойдоха, не знам за вас.